Здравейте! Сега ще ви покажа един изключително мощен ритуал, който е за освобождаване на чувства и емоции. Може да го правите винаги на подобен тип дати, 12-12, 6-6, 5-5, както и огледалните такива, както сега, например, 21-12 е огледална, също може да го повторите, няма ограничение, може да се прави колкото пъти позволява месеца. Така, всичко, което ще ви бъде необходимо е запалена свещ, канела с морска сол, лист и химикал. Това са нещата, които ще ви бъдат необходими. Химикалът трябва да бъде силен като цвят, т.е. да не е на свършване. Знаете как започват да избледняват, когато са пред свършване химикалите. Няма значение какъв ще бъде неговия цвят, син, червен, зелен, това, което на вас ви харесва. Единственото условие е да бъде с достатъчна плътност върху хартията. Хартията няма също никакво значение каква ще бъде тя. Важното е на вас да ви харесва и да може в един лист, това е важното, в един лист да съберете всички ваши емоции и чувства, от които желаете да се освободите. Свещта също няма значение дали ще е чаяна, дали ще е от големите правите, дали ще е някаква друга форма. Въпросът е да има огън, който да гори, докато пишете нещата, от които желаете да се освободите и провеждате самия ритуал. Морската сол трябва да е морска, канела, няма значение пак каква е там, има разни целулои, даже не мога и да я произнеса, няма значение. Въпросът да е канела и да ги смесите предварително, т.е. когато започвате да пишете вече ритуала и нещата, от които желаете да се освободите, морската сол с канелата трябва да бъдат вече смесени предварително. Аз съм изсипала тук морска сол, исках да е прозрачна чаша, за да се вижда, и добавих канелата. Няма никакво значение какво количество ще добавите. Важно е единствено, когато се напише ритуала, този лист ще го сгънем и трябва да има дълбочина, така че листчето да бъде покрито изцяло, да не е някакъв плитък съд, в който да стърчат разни ръбове и от листа и да се виждат. Това са условията. Така да започваме. Пишете си датата без година. Никога не пишете годината, единствено датата, без значение коя дата е, само нея. След това започвате днес и занапред, тире задължително, аз също задължително. Изписвате си трите имена. Тук в случая аз съм си измислила някакво. Продължавате, пускам и освобождавам от себе си тези емоции и чувства. И след това започвате да ги изброявате. Аз съм написала празнотата, неудовлетвореността, самотата, разочарованието, болката, гнева и продължавате, като трябва да се презрете. Не да ги стърпате на едно място или да ги напишете едно след друго, трябва да се презрете и може да продължите и на следващата страница, като на следващата страница трябва отново да изпишете същите неща, като предната датата, днес и така нататък, целият текст, и да продължите с останалите емоции, които желаете, да не ги преповтаряте. Просто ако имате повече емоции, които желаете да освободите, трябва да се напише текста отново по същия начин. Това е като цяло. Необходимо е да бъдете сами, т.е. не е необходимо в апартамента или жилището, в което живеете, да сте сами, но да сте в стая, отделени. Да няма някакви странични шумове, примерно музика и така нататък. Дори и медитираща такава не е добре да се пуска, единствено свещ, която да гори. Друго, което трябва да споменем, е докато ви изписвате всяко едно от тези чувства и емоции, трябва да го изпитате и да имате намерението, че го пускате и продължавате напред без него.
че се освобождавате от това нещо. След като приключите, сгъвате листа ето по този начин. Така. След това още един път така. Още един път. Не трябва да става на по-малко. Трябва да е като дължина. Така. И вече след като е толкова тънко, нали, два пръста, ето така. Последно финално пречупване. И пъхате въпросния лист в нашата смес от морска сол и канела, след което ето по този начин трябва да е абсолютно покрито, сякаш няма нищо в това нещо, този съд. Започвате ето това нещо по този начин с ясното намерение, че се освобождавате от тези емоции и че съзнанието и тялото ви се пречистват. Просто е така, този звук да се чува от дрънкането на сута с канелата по този начин, след което, като го направите, обръщате и оставяте това така за около 10 минути, 15, няма значение, 10 минути трябва да има. Вадите листа. Така. Ето виждате ли как е поел от канелата и солта. Канелата е изключително силен елемент при ритуали за освобождаване и пречистване. И това нещо го палите със свеща, която е горяла през цялото време. Докато седи 10-15 минути, свеща трябва да продължава да гори и да се ближа едно до друго. Не е свеща да остане в едната стая, вие да занесете съда в някоя друга стая. Това нещо го палите най-добре в банята или някъде, където, ако имате двор, най-хубаво, но го палите от ето тази свещ. Сега аз тук няма да паля, но вие ще си го запалите, а тази смес я изхвърляте в тоалетната или най-добре, ако имате възможност, в течаща вода, т.е. река, море, няма значение кой където се намира и живее. Но и тоалетната е много добър вариант. След като пуснете сместа, отново през цялото време сте си с ясното намерение, че се освобождавате от тези емоции, че те повече няма да ви тежат, няма да ви пречат в живота и ги пускате. След като изсипете сместа, пуснете водата на тоалетната и затваряте капака и си казвате: до тук беше, пускам те. Това е като цяло ритуала. Забравих да спомена, това, което ще остане от листа като, нали, пепел след изгарянето му, е добре също да бъде пуснато във вода. Може направо с тази смес, но първо трябва да изгорите листа преди да пуснете сместа в тоалетната. Това е много важно. Или да го разпръснете във въздуха. Ако сте на двор и имате тази възможност, нали, сега през терасата също може, стига да не е нещо, което да навреди на вашите комшии. Той ще остане съвсем малко като прах, така че може да го добавите към тук и директно в тоалетната, може и да си го разпръснете, но не бива да остава в дома ви или да го хвърляте в коша за боклук. Освен ако няма да изхвърлите коша за боклук веднага, просто не трябва да престоява този прах, пепел в вашия дом. Това е като цяло ритуала. Надявам се да ви е бил полезен. Надявам се да ви даде необходимите резултати, да го направите по най-правилния начин. Може да го правите, както казах, на почти всеки месец, на огледални дати, на еднакви дати. Така че това е като цяло. Чао и до скоро!